Може ли да се представите? Веска Николова, Миленко от Катедрален храм. Правите ли интервю или не? Да, заради това ви карам да се представите. Така, това, което желаем е да има един честен избор, да имаме достоен заместник на нашия достоен архиерей, да бъде продължено делото на митрополит Кирил, защото то беше изключително голямо и значимо, да продължи православието и този разпад, който го има в целия обществено-економически живот, да не се допуска да бъде и в Светата православна църква. Вярвате ли, че епархийският избор днес ще бъде честен? Много искам да бъде такъв, а какъв ще бъде, ще разберем след края на избора. При условие, че Светият Синод нито промени състава на епархийските избиратели, нито извади някого от листата, кандидатската листа, как според вас изборът ще бъде честен, ако наистина са раздавали пари на определени избиратели? Ние за това... Може ли съвестта да победи парите? Ами в последните години в България се доказва, че съвестта не може да победи парите, че парите побеждават абсолютно всичко. Ние за това отидохме от Варна до София, за да помолим Светия Синод да преразгледа своето решение. Може би той искаше да... И какво направи Светия Синод? Хвърли прах в очите на хората, като касира вота, без да промени нищо по същество. Ами Светия Синод прехвърли топката в ръцете на избирателите и на нас миряните, но пък ние ще бъдем упорити до край и ако този избор не ни хареса, ще продължим да ходим пак до София и ще видим какви действия можем да предприемем.